Добър ден, пак сте ви Actros MP4, некоректно захранване на модула на ACM. Сцепихме снопа, бързичко намерихме къде е удара, проверихме всички останали захранвания. Някой беше сложил малко повече жаби, отколкото трябва. Сега ще изнадим кабелите, ще ги хидроизолираме и всичко би трябвало да е наред. Няма повече удари по сноповете, комуникация, всичко си е на място. Просто захранването на пин 18 го нямаше, 14-15 всичко на място, но 18 пин го нямаше. 14 пин имаме, 15 пин имаме и 18 пин имаме. Вече сме готови с хидроизолацията на целия сноп. Пристъпваме към монтажа.